Айде сега, приятели, отиваме на парзалката. Ще направим едно клипче. Дундю Каса Фръга, както викат по моя край. Къса Фръга Дундю. Айде, приятели, приятно пътуване. Ама! Иху! Иха! Охо! Я, това такива. Сега се махам да не дойде някой друг. Така сме ние сиромасли. Айде, много ви здраве, приятели. Бог да ви благослови. Аз продължавам тук с my family, моето семейство. Его и тати Орфи. Тати, кажи здраве! Ей, мама! Тати Орфи днеска го научихме да го не е страх да се пуска. Тук на парзалките с мама двамата. Айде! Фиу! Браво! Браво! Еми, приятели, от нас много ви здраве и Господ да ви пази. Бъдете благословени още веднъж. Ариведерчи! Адио! Не vediamo! Ciao!